Той не искаше да спада гумите. Моите спаднати от последния път. И моите, само Иван ги беше надолу. Нещо ново. Умаля! Чека му кара. А той газ не дава. Да, той ще се гледа. Тя го оправя една топка и ще... Давай газ! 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 Давай, тук трябва да изкочиш отгоре. Много газ! Нищо няма. Чакай, сега да дръпнем. Вие да засрадиш ти сега. Тя Жоро се върна назад, ще засили. Ти ако... Пробвай така, лекичко. Назад, без да я пускаш да се плъзга, без да спираш гумите, към Жоро. Не по път, към Жоро, да. Изправи волана, ляв. Волана изправи. Паварита, къде отиде? Ей, там да идиш, направо нагоре. Той камък тук. Газ! Бавно. Жоре, ето блоки назад. Много върши волана. Ей, барай волана. Къде прав? Леко, така ляво, леко ляво. Давай. Ако искаш да се върне додолу и да силиш и излези без макета. Додолу. Додолу пак. Ето така пусти малко на радиото. Тук е камък с много газ на втора. Той няма газ. Къде много газ? Къде да я вземе тази газ? Дай половина.